И здравейте, днес почваме в Hysteria Craft, ще играем Skywars. Здравейте. С Медина Старк. Чак малко. Ела насам. Така, тук в Hysteria Craft са направили малко... Промени. Малко промени. И все още сървъра няма да може, нали, да се играе, освен Skywars, Drawmiting и PvP. Но ние днес ще играем на Skywars. И да е така. И така. Нека да започваме. Айде, опа. Аре. What the fuck? Бъгна ли? Не, двамата сме. Айде. Двамата на едно... Само ние ли сме? Я да не. Да. Значи няма да мога да играем. Защото сме двамата. Да. Дай са на... ми спалм. Нали? Не, има едно легло на него. Добре, напиши хъп. Хъп. Да. Сега, чай да го спра за малко, нали, на пауза, за да мога да си напиша паролата. И ето ни. Отново. Така. Явно няма да може да играе. Добре, значи вместо Skywars, защото видях, че няма кой да влезне, ще играем на PvP. Така. Ето го бе. Така. И сега, защото сме само двамата, ще играем един срещу друг. Аре бе. Напиши Kid Diamond. Няма да Kid. Я да видя. Как е... Така, по-добре играйте в меча, защото щетата на бродата е едно по-малко. За енчанти напишете командата коп. Това ли да напишеме? Не. Виж, че не може да... Я си биеме така. С ръчички. Чакай. Да, ти ме подпука, защото тук аз не мога да те бия. Цак. И така, виждате, оспорвана битка. Остави ме, бе. Що, бе? Защото аз те подпукам. И умрях. Добре. И още не мога. Къде си, бе, Манго? Покажи ти, за да знам къде си. Чули ме, бе. Ма ти отзаде къде? Бат, аз съм на малко сърца, ти какво искаш? Какво ме интересува? Мене какво ме интересува, бе? Ченце? Едно. Бах си едното. Са. Аре, не мога да удара, бе. Пукни се, аз бях. Би го. Къде, момченце? Къде тръгна, бе, пич? Лили! Той мен само спука, бат. Кой ме го цепне, не искаш? Его е. Бах ти кефа. То има килаура има. Не, няма. Има, кой ти каза, я му виж ръката.
Кой път ти каза, че няма кил, Лаура? Защото има пошънки, които аз имам също. Откъде, бе? Има едно копче до пошънките. И какво? Еми цъкни на копчето. Ми не става. Цъкна ли го? Да. И аз си виж сега горния десен ъгъл. Да и... Виж ли ги тия? Да. Има слизай. Сега няма как те убият. Къде си? Долу. Ма къде точно? От тази страна. Ще ни видиш. Ти биете ли се? Да. Не там бе, лага. Ето. Аре, почваме. Каквото и да правим, няма да мога го убием. Нали? Не бе! Ми опитвам се него да го фана, да го цепа. Ти мене ме удряш. Опа! Опа! Кой само... как го убихме? Свършиха му. Не, то няма как да му свършат. Как? Не знам. What the- Може да е без хънгър. Скри се да му изкочи изведнъж. Той е лепна. Брат, човек. Да, мене почна ме цепиш. А ти себе си почнах ли? Уху! Аз си възвърнах хръбта. И как? Нали имам такава резистанс. Пак ли те убихме? Да, аз не си бях взел такова. Ти на колко кръв си? Тъпанар на едно сърце умрях. Добре, хубава битка направихме. Чакайте. Ох. Не знам, че те виждам. Не. Хайде, Елвира, се биеме. Чакай малко. Аре, бе. Чакай малко, бе. Как бия толкова бързо с ръка? Ами не знам, и аз това се чуда. Не бе смисъл, как така на всичко на тебе не мога да те бия така бързо. Аре, слизи, иде. Чакай малко. Той, че сестра ми иска нещо. Къде напише? На кой да пише? Добре, за малко ще стопирам това видеото, за да мога да отида да ям. И след малко ще се върнем. Окей, аз ще ям. И така продължаваме. Извинете за паузата. Продължаваме. Аз бях на едно кръв. Добре, и това беше за този клип и до другия път.